Добър ден, уважаеми зрители. Аз съм Снежана Георгиева, а вие сте с поредното издание на предаването Хитове в мрежата на Българската национална телевизия България 24. В следващите два часа, както обикновено, ще бъдем заедно и съм ви приготвила две големи теми. Ще ви приканя и вие да се включите и да участвате в тях. Първата тема е за емпатията и солидарността. Две човешки състояния и качества, които могат да спасяват човешки животи. Убедена съм в това. Следващия час ще бъде гост в студиото за мен, една от най-добрите астроложки на нашата страна, Силва Дончева. С нея ще говорим пак за съдбата и за предопределеността. Доколко човешката воля и свобода могат да преодолеят съдбовните предначертания. Горе-долу за това ще говорим и с първите ми гости, които бързам да ви представя. Максим Станчев и Здравка Цветарска. Сега, за да не обяснявам надълго и на широко какво представлява вашето страдание и вашата болест, заради която сте тук, предлагам да видим една изповед, един разказ на един човек, който е връхлетян също така от множествената склероза, тази толкова ужасна болест. Ето. Живот и стара, бе, драги, непознати ми приятели, с които ни свързва обща диагноза, множествена склероза. Нелечимо заболяване, но поне не е заразно. Мозъчно, но не е умствено. Симптоматично, всеки е уникално различен. Няма два еднакви случая. Оставаме си непознати. Никой не знае как, какво преживяваме и мислим. Облегчението е, че съм с приятели. Приятелството никога не отпада. Ако някой иска да помогне, нека просто е приятел. Радвам се да съм приятел. Свикнал съм да обитавам висини, приоритетно, страстно, до последно обикалях планини. Множество пропуснати възможности да падна от високо, при което да пречупя прешлен и да се окажа в настоящото си положение. Вероятно щеше да е някак героично, но все пак същото. И си оставам същият. Няма за какво да съжалявам. Продължавам. Посветен на писане съм изпълнил хиляди страници с идеи и мисли, но вече не мога да пиша поради тремор в ръцете. Затова диктувам или обсъждам със способни да ги осъществят приятели. В резултат, надявам се, очакваме успешна премиера на общ пълнометражен филм До последния каприз. Живот и здраве възжелах, като живеенето е с приоритет. Множеството е изобщо здраво, без проява на живот. В състояние на отчаяние, признавам, съм си представил недостойно изход с евтаназия. Не поради страх съм убеден, че това съвсем не е решение. Изобщо 30 май, означен ден на множествената склероза. Дата, която е добре да бъде отбелязвана, но не е като празник. Така изглеждат хората, уважаеми зрители, покусени от тази страшна болест. 30 май, нека да запомним тази дата. И не само не само когато бъде 30 май, деня посветен, както каза героя на филмчето, дата, която да отбелязваме, но не е празник, но нека ние се сещаме и да помагаме на хората, които са застигнати от тази орис, защото никой не знае какво ще му се случи утре. Горе-долу наподобява вашата съдба, Максим.
здрав, прав човек. Изведнъж. Бях mm-hmm. здрав, прав човек. Изведнъж тръгнах по пътя надолу, ако може да се каже, да се влушавам, да ми става все по-трудно движението. Докато в един момент най-вероятно ще стигна до като това момче. Освен ако не направя едно лечение, за което ме научих скоро, за което дава резултат. Но това лечение за мен е доста скъпо. За някои хора може би не. Но това лечение е на стоеност 100 000 лева, които аз нямам. И може би в моя 45 годишен живот не съм виждал на камара. Това е и повод да ви поканя, да ви срещна с зрителите на България 24, с всички, които ще гледат след това предаването в YouTube и навсякъде, където ще го разпространим, да се запознаят с вашата съдба и да помогнат. Ние ще излъчваме от време на време вашата банкова сметка. Могат да я видят и на нашата Facebook страница. Могат да я видят и на вашата Facebook страница. И да помогнат с каквото могат и колкото могат. Едно знам, че българин е солидарен и състрадателен. И аз знам, че е добър човек. Българина има голямо сърце. Но напоследък, дали живота го направи по-затворен? Може би и победен. Не е победен. Не е ли? Не е победен. Той си е по-пестелив. Но малко по-студен стана, не вярва на другите хора. Не само дали, защото е лъган много през годините. Ето, сега ще се обърна и към Здравка, която, слава Богу, изглежда прекрасно, макар че вие имате същата диагноза. Може би хората не че са станали по-затворени, просто станаха ужасно много тези случаи. Точно това исках и аз да допълня, Максим. Прекалено много са нуждаещите се в момента от подкрепа, не само с множествена склероза. В интерес на истината, за голямо съжаление, ние сме болна нация. Дали от стреса на всичките тези години преход, дали от забързания живот, дали от липсата на здравна култура и съответно здравна профилактика, дали от цялото безумие, в което все още се намира нашата изстрадала родина, но получава се така, че призивите за помощ са прекалено много. И човек, колкото и да е състрадателен, колкото и голямо сърце да има, няма как да се помогне на всички. И за съжаление, така с болка на душата, ще го кажа, с риск, може би някой да се засегне, но Максим е сам. Максим няма деца, няма семейство, съответно, така да се каже, не е атрактивен за съчувствието на хората. Съжалявам да го кажа. Но истината е, че когато в цялата такава картина влезе семейството, децата, хората някакси много по-бързо реагират и дават приоритет на такива кампании. Истината е, че Максим е един много добър мой приятел, който по стечение на обстоятелствата, както казахте и вие за съдбата преди маничко, просто това е път, житейски път. В много кратък период от време той остава сам. Той няма никого, реално погледнато, освен единиците хора, които сме около него и по някакъв начин се опитваме. От малката снежна топка може да се така е. Затъркали, да така стане е, голяма лавина и да помогнем. Надявам се, ние също нашата телевизия да допринесе, макар и мъничко, да. Кой с каквото може и както може. Не само пари. Не се помага само с пари. Аз мога да задвижа мои колеги, медии, други хора да завижат свои познати съзнания, да се обадят, да се свържат с него. Максим, разкажи своята история. Как започна? Как разбра? Предполагам, че бил страшен стрес. Може би не сте знали нищо за тази болест преди това. И всичко се случи на една Коледа. 1996 година. Събудих се на 25 декември и в огледалото пред мен видях два образа.
лявата ми половина на тялото се беше парализирала и не ми се местеше лявото око. Местеше само дясното. А докато отивахте до огледалото, усещахте ли нещо? Бях сънен такъв сутринта и не го усетих, като замайван. И като места само едното око, виждам два образа, от което ми се виеше свет. Постъпих в болницата в Русе. Тогава бях в Русе. Там ми направиха някакво медикаментозно лечение, с което се съвзех. Оправи се двойното виждане. Тогава бях на 18 години. Нямаше интернет, колкото и странно да звучи, че имало момент, в когато не е имало интернет. Имаше и такива времена. Нямаше интернет и не можех да разбера за какво става дума. Каква е тази болест? Питах. А лекарите персонал. Какво казва? Избягваха отговора на този въпрос. Една сестра попитах. Казах, какво е това за болест? Какво ще стане? Не съм го чувал никога. Тя махна с ръка и каза, ами след време ще ти стане по-трудно да се качиш по стъпалата. Само толкова? Да. Това ми го каза сестрата. А лекарите нищо? Не. Защо? Изпитват неудобство, страх, не им се да занимава, немърливост. Не мога да кажа. Това беше много отдавна. Това е много важно на началния много етап. Много е важно за сега, но тогава нямаше никаква информация. И аз си казах, а, някаква глупост. И се продължих живота, както си е нормално. И младеж. 18, 19, 20, вървеше се. От време на време чувствах някакви неразположения. Забелязах при силно слънце или при силна физическа умора, психическа умора. Но не му отдавах такова голямо значение. Знаех, че какъв си начин на живот ще ми пречи и го избягвах това. Не казаха ли ви нещо? Алкохол, такива неща, някакъв не, режим? Никакъв режим не ми казаха тогава. 2016 година се влуших поради емоционален срив, да го кажа по-точно. И от тогава вече почнах да ползвам помощни средства в... От емоционален срив? Загубили сте някого? Двама души, да. И по-късно разбирате, че болестта има пряка връзка с емоцията и нервната система. Точно, да. А то, това са факторите, които ни събарят нас. Просто един спокоен живот може да ни може доведе... Може би да ви беше прескочил, така ли? Нямаше да влизам изобщо в това прогресивната състояние. Форма, да. Да. Аз съм прогресивна форма, която по определени начини прогресира в мен. Просто не трябва да запалвам това огнище на тази множествена склероза, която имам. Да. Това е много важно да се знае. И това би могло да ви го каже лекаря. Аз съм удивена как лекарите не са ви казали, това е симптоматика. Вие сте проявили симптоми и да ви кажат поне при какви условия може да се задържи или при какви условия може да се да прогресира. При това заболяване, то не направо се казва болестта с 1000 лица. При всеки така, е различно. Така, да. Няма лекар, който да излезе и да каже това, това и това не дай да правиш. Но край не е ли един и същ смисъл? Край е един и същ, но всеки стига по различен смисъл. Мен емоционалният стрес ме събаря. Mm-hmm. Други хора им дига адреналина и кара да се чувстват по-жив. Стресът е водещ при това заболяване. В интерес на истината, дори и хубавите емоции понякога могат да предизвикат обострените и наречените пристъпи на заболяването. Така че това е може би универсалното, като изключим факта, че всички са различни. Универсалното, което би трябвало да се препоръчва на всеки, да се избягва стреса, стресовото натоварване, силните емоции. Те всъщност провокират. И как се избягва стрес? Особено в нашето ежедневие. Да не гледаме новини, например. Не обръщаме внимание. И аз се научих приказка. Това обаче не е ли настройка, природа? Има хора, които не приемат толкова дълбоко каквото и да се случи. Има хора, които просто са емоционални, чувствителни и реагират. Тоест, вашата кройка, нека така общо да го кажем, е такава, че и да си кажете, не ми пука, но ви пука. Научих се да не ми пука. Научихте ли се? Да. Има една приказка, научих я скоро, пише го на пясък. Минава вълната и го изтрива. В смисъл нещо, което не мога да променя. Колкото по-го мисля, то забива в мене, то ме яде отвътре.
То не мога да го променя, независи от мен. Това нещо не го мисля. Каквото е станало, станало. Вие дадохте малко надежда хората да не са така... Ама няма как да го променя. Да се взират в дреболия. Лошо. Неща, които не зависят от нас, принципно е наистина пилеене на ценно време и хубави мигове в опити да ги променим. Те просто не зависят от нас и ние не са в нашата сила. Здравка, вие казахте за здравната култура, споменахте преди малко и ми направи впечатление в разказа на Максим. Той каза, какво толкова, нямаш интернет, да погледна какво е това, ще ми мине и така. Ако имахме малко по-добра здравна култура, здравно образование, въобще по принцип как да се грижим за себе си, като се започне от училището, контакта с личния лекар, здравното заведение, може би има шанс поне по-малко да бъдат тези случаи. Няма да спрат, както казват хората, болестите ходят по хората, не по така гората, е. но поне може да се намали този процент. Ами, вие сте права, но пак с едно, но има така в нашата общност, тъй като сме, за съжаление, много хора в България с тази диагноза. Колко хора сте? Ами, по официално, това е интересното и парадоксалното, че нямаме регистър все още. Последната официална статистика датира от 1985 година, когато са ни водили 3500 лева. Души. Да, защото си мисля за кампанията на Макси. И така, извинявам се. 3500 души сме били тогава. По неофициална статистика, всяка година биват диагностицирани нови 180 пациента в България. Възрастовата граница пада. И специално с невролозите, с които аз съм си говорила преди около 6 месеца, може би вече надхвърляме 20 000 човека, това като страшно. Най-младия пациент в България е 6 годишно дете с тази диагноза. Ако преди 20-30 години обикновено диагнозата се е манифестирала между 20 и 40 годишна възраст, в момента страшно много е паднала възрастовата граница. Това от една страна се дължи на по-добрата комуникация между лекари и пациенти в сравнение с времето, когато Максим е бил диагностициран, както напредването на медицината от към технологии, възможности, нали, за по-ранно поставяне на диагноза, но от друга страна с пациентите, разговаряйки през годините, ми е направило огромно впечатление, че повечето от тях, които са били диагностицирани в една млада, крехка възраст, говорим примерно 16, 18, 20, казват, че ако върнат лентата назад, биха желали да не знаят какво представлява диагнозата. Така ли? Да, защото идва един такъв момент, в който, нали, на теб ти казват, ти имаш нелечимо заболяване. Колкото и да травмира. Да, колкото и силен да си, каквато и психика да имаш, нали... Много хора тръгват стремглаво надолу, срива ги. И всъщност това сриване пък допринася до провокиране на влошаване на самото развитие в негативен... Може би лекарите за това не са ви казали. Да, може от една страна е така. Сега в днешно време с достъпа до интернет, с развитието на медицината, много често новодиагностицираните изпадат в трайни депресивни състояния, което е много страшно и много лошо, тъй като съответно нямаме адекватна психологическа подкрепа. Знаете добре, по здравна каса психолози не се назначават. Отделно все още, нали, не сме се научили, че няма нищо лошо да се отиде на психолог или психиатър, когато човек не може да се справи с емоциите си, с живота си. Така че по тази тема може много да се говори. Да, да. Сега, аз ви се възхищавам на вас, наистина, без никаква куртуазия, защото имате същата диагноза, вие двамата казахте, по който и път да мина, както и да си показва лицето тази болест, каквито лица, накрая се стига до този нежелан край, така вид, който започна нашето. Не при всички, разбира се. Някой пък се излекува. Знаете ли, но исках първо да кажа това, че ви се възхищавам. Вие се ангажирате с Максим.
на него да помогне. Това е невероятно, наистина е невероятно, защото той е сам, защото няма семейство, защото няма на кого да разчита, освен на приятели и на милостта на хората, които ни гледат в момента. Аз ще помоля пак да извадим и да постоим малко сметката, за да може хората да я видят и да си я запишат и да дарят каквото аз видях. Между другото, има много анонимни. Да. Кои са хората с имената си. И имаше много анонимни хора, които наистина ме трогна като човек. Викам сега, не иска слава, не иска благодарност, не иска просто... Тихо. Точно така. Добро. Истина. Да. Но нека пък и да се казват имена. Аз ще помоля сега да видим. Важно да се включват такива хора с лица, с популярност, да се види тяхната ангажираност. И ще помоля колегата ми да пусне един фрагмент от филм документален за Макси в неговата работилница, той там е във вихъра си, където участва Владо Карамазов, който се ангажира с кампанията с него лично. Нали с така? Пациентите. С пациентите, да. Много се надявам с всичкото това, което правим, да помогнем действително на хората. Аз не знам точно как, ти ще кажеш как. Знам, че имате фундация, която се занимава. То всъщност какъв е най-големият проблем? Аз доста неща знам, но доста неща сигурно и не знам. Ти, примерно, от колко време си с тази диагноза? От 22 години, 97, 96. Мен, примерно, най-голямото нещо е, че как ти живееш, естествено, чисто психически как това ти се оздравя? Защото аз, ако съм на твое място, според мен аз нямам да имам психика, да. И най-вероятно наистина ще ми трябват някакви хора. С времето то живота те учи. Аз допреди 3 години нямах това проблем. Имах семейство, всичко беше наред. Но по стечение на обстоятелствата се случиха някои неща, които не зависеха от мен. И оттам психически много се смачках. Буквално се смачках. Буквално мислех до крайности. Но намерих смисъл, заради който да остана. След време почнах. Да, мек тебе някакъв емоционален проблем, такъв житейски, е повлиял на това нещо да зазлее. Да, да. При нас се зле само от нерви. А? При нас се влушаваме само от нерви. Да, значи за това много често чувам, че примерно ходят някъде в планини, в някакви такива, да. Извън стрес, извън градовете. В тази фундация в момента имаме психолог, много добър, Грети Иванова се казва. По принцип тя ме измъкна от дупката, в която бях. Тя ми показа, че не съм сам, че може да се продължава напред. Аз се намерих по-прище да го кажа. Смисъл понякакъв, който да се живее и да си готе си го на някакви цели. Много ми помогнаха сега, ако ходихме на изнесена сбирка, среща в Стара Загора. Имаше хора от цялата страна. Говорихме за проблемите, които имаме, кой как ги усеща. Дадахме съвети, получавахме съвети от други хора болни. И всичко беше наред. Но мен ми хареса, отпуснаха много, че извъзвам. А добре, а ти в момента, ако по някакъв начин се утърсиш от този емоционален проблем, който е станал преди 3 години... Аз имаш... съм се утърсил. Добре, ти можеш ли това нещо... Има ли възможност? Емоционалният проблем... Филма продължава, разбира се, с твоята история. Емоционалният проблем, който те е сринал, аз на ти мина да си говори с вас, защото... Просто ви почувствах близки. Какво се случи всъщност? Как остана сам на този свят? Баща ми претърпя една сърдечна операция и беше много тежка. И не можа да се съвземе след нея и си почина. Но по-големия стрес, който получих, беше 2016 година. Майка ми изчезна безследно. Изчезна. От работа? Как? Тя си живееше в провинцията. Там е по-спокойно, пенсионер. И един път излезнала до магазина и просто не се върна. Полицията какво казва? Издирват тях все още. Все още? Да. А ти чакаш ли все още? Чакаш. И колкото чакаме, да.
чакаме. От време на време, сега особено покрай кампанията, която правим, извънят чужди номера. От чужбина. Mm-hmm. То се оказват познати, които искат да ме подкрепят. Аз като видя чужд номер, винаги преди да дигна си, надявам, че е майка. Че може би е тя. Че може би е тя. Това наистина е голям стрес. И това ме събори мене. Почна едно мислене на всяка вечер, какво става, къде, как може да я няма, какво може да се е случило с нея. Интересно е полицията дали издирва още или е вече студено досие? Не мога да кажа нещо по това. И все пак се случват хубави неща в твоя живот, защото си срещнал Здравка и приятели с същата съдба. И не само, разбира се, ето и такива като Владо Карамазов. Моите адмирации към него, разбира се, и такива като него, известни хора, които се ангажират. Защото това е наистина важно. Да попитаме за нашата здравна система. Как си кореспондирате с нея? Как помага? Аз просто не смея да задам този въпрос, защото горе-долу се сещам какъв ще е отговор. Ами много неща мога да ви кажа за нашата здравна система, но не искам. Но не искате. Не искам, защото утре ще допра пак до тази здравна система. Аз се не смяташ ли, Здравка, че трябва да спрем да се страхуваме от това? Как да му кажеш, ти си му в ръцете на лекарите и на здравната система? Не е ли време те да почнат да се респектират от нас? Мисля, че е крайно време това да се промени, но може би ще трябва много време и наистина, когато ти си в ръцете на лекаря, от който ти зависи буквално живота, ти си готов да търпиш, да преглъщаш неправди, да те обиждат, да те увикват буквално, да те карат да се чувстваш като натрапник, който им е нарушил спокойствието. И много трудно ще бъде. Аз много пъти съм искала и сме си говорили с хора, приятели, които са така настроени бунтарски, хайде да го кажем, не революционно, но бунтарски срещу тези неправди. Много пъти сме си говорили да се обединим и да започнем да разказваме за всичките ужаси, които се случват по време на лечение, диагностициране, изобщо комуникация между лекар и пациент. Преди години, като председател на фондация, която бях създала съвместно с самишленици, първата кампания, с която започнахме, беше насочена към обществото, да го запознаем с тази нелека диагноза, тъй като и обществото дори не е толерантно към нас, от гледна точка на това, че кой каквото прочете в интернет, разбира, че ние абсолютно всички сме адекватни, задължително сядаме на инвалидна количка, съответно по-трудно става за нас да си намерим работа, да се социализираме. И другото, което беше цел на кампанията, е да върнем по някакъв начин връзката между лекар и пациент, доверието. Много трудно се случва това в днешно време. Разбира се, не можем да не кажем, че има и много отдадени лекари, но те са като някакви бели лястовици в момента, които са смазани от системата, от нашето безумно здравеопазване, което, нали, казва в крайна сметка, пътеката ти покрива това, оттам насетне се оправи. Имаш право, значи един пристъп, да кажем, може, както е Макси при прогресираща вече множествена склероза, той може да продължи и седмица, може да продължи и две. По здравна каса човекът с пристъп лежи от 3 до 7 дни. И това е. И това не може ли да се промени? Това може да се промени, ако имаме гражданско общество. Къде е гражданското общество? Колко не самите хора, лекари като експерти, като хора, чиято мисия е да помагат, не могат ли да го инициират, не могат ли да го предложат като законотворчество, като закон. Аз си спомням добре, когато имаше и кампания за хепатит С, имаше един момент, в който ако си с фиброза степен 1 и 2, не ти се полага лечение, трипъл лечението с комбинация от 3 лекарства, които буквално за 6 месеца ликвидират вируса. Да. Трябва да се доразболееш, да станеш четвърта, пета степен, това е предцирозно състояние. Да. Това беше скандал. Тогава лекарите,
самите лекари, самата лекарска общност казва, това не може. Аз не мога да му кажа на този човек, абе, нека ти се скапе дроба още повече и тогава вече по здравна каса. Самите лекари не са ли активни? Има много активни лекари, но пак казвам, в крайна сметка тяхна работа е да бъдат преди всичко лекари и да спасяват животи, а не да политиканстват. Да, но от тях тръгва информацията, как стоят нещата. От тях тръгва, но от среща отговора е, в касата няма пари, здравната каса няма пари и това е. Има пари за повишаване на заплатите. Да, да. Да. Да и не... се въртим в един порочен кръг вече 30 години. Добре, има ли случаи, как стигна Макси до идеята за кампанията да събереме парички 100 000 лева, нали така? Да. Или малко повече? 100. За да може ти да се върнеш, ако не да се върнеш, или да се върнеш в предишното си състояние. Какъв е резултата? Как дойде до тази идея? Резултатът къде го откри това лечение? Някой лекар ли ти каза? По интернет. По интернет. Да. Какво видях? Българските лекари ти казват, това лечение според нас не е ефикасно. Не го одобряваме, не знаеме дали работи, затова не може да те посъветваме. Аз почнах да чета в интернет, случайно ми попадна, почнах да се интересувам. Това не е лечение. Това стопира заболяването. Mm-hmm. Стопира на нивото, на което си. Аз в момента, колкото и да ми е трудно, мога да се изготвя, мога да се изчистя, мога да се изпера, мога да си напазарувам, мога да отида на работа. Mm-hmm. Ако дойде момент, в който седна на количка, вече за мен не ми трябва това лечение. Трябва да имаш предружител задължително. Аз нямам предружител. И това лечение вече не ми трябва, защото аз само ще си искам да дойде по-бързо края. И какво е това лечение? Стволови клетки. Стволови клетки. Да. Лечението се провежда в Русия. А какъв е резултата? Каква е резултата? 94-97% стопират заболяването. Ти ми каза за някаква актриса е демонстрирал. Селма Блеер. Да. Та, нашия колега може би ще покаже. Да, лечението се нарича HSCT. Принципа на това действие... Това ли е тя? Да. О, тя е много известна. Да. Тя премина през такава терапия, когато беше диагностицирана. Разказа за... Смело говори за своята борба с диагнозата. За нейното преживяване по време на диагностицирането, в последствие нейното лечение, направи документален филм, който беше излъчен по определени канали във връзка с 30 май, Световния ден на множествената склероза. Има много и българи вече, които са български пациенти, които са преминали тази терапия. Има резултат, така? Да, при които има... Идеята на тази терапия всъщност е да бъдат... Да бъде рестартирана, рестартирана самата имунна система, защото при нашето заболяване нашата имунна система разпознава обвивката на нервните клетки, миелина, като враг, атакува го и го разрушава. И оттам вече започват множеството проявления с различните симптоматики и прогресията на заболяването. Идеята на терапията, за която в момента Макси се бори и се надява да се случи, е да бъде рестартирана имунната система с комбинирана химиотерапия, след което се прави автотрансплантация на стволови клетки. Няколко са клиниките в света, които извършват тази терапия. И с кого сте говорили? Моля? С кого сте говорили? С коя клиника сте говорили? В Москва. Болница Пирогов. Болница Пирогов, доктор Федоренко. Така беше. Да. Не бъркам. Тъй като там е най-достъпно към момента. Там и в Мексико. Нали? И в Мексико е горе-долу същата сума. В останалите клиники това е доста по-висок. Това само лечението, а пътни режими и така нататък трябва точно. Това е лечението с престоя. Един с месец при тях ти имаш е колко. И път, имаш... Еми път, се, за 20 години съм събрал. Почекам 120 000 горе. Не. Да. Добре, вие сами казахте, че тази болест е многолика, и се проявява по различен начин и различните хора реагират по различен начин. Аз съм чувала историята на Керана, не знам вие дали сте чували. Гледала съм документален филм, където тя се подлага на един тип лечение, няма да го споменаваме, за да не правим реклама. Всъщност гладолечение, няма да споменаваме клиниката.
И от филма аз видях един възстановен жизнерадостен човек, който горе-долу беше стигнал до твоето състояние. Какво мислите за алтернативната медицина и алтернативните методи? Опитвали ли сте нещо или нямате доверие въобще? За 20 години съм опитвал всичко. За 20 години съм опитвал всичко. Гладолечението по простата клиника не съм го опитвал. Ако Керана се чувства здрава, мога само да се радвам за нея, защото знам какво е да си гладен. Опитвал съм всичко и нищо не ми е помогнало. И скъпо струващи лекарства, и народна медицина, и баячки, гледачки, всичко съм опитвал. Кой каквото ми каже, там има един къде лекува, веднага съм там. За нищо не мога да се закача къде се чувствам добре и да го продължа. Но вярвате. Всъщност вярата е нещото, което помага най-много. Когато повярваш нещо, то ти помага. Аз вярвам, че нашите зрители ще бъдат съпричастни не само като дарители, а като думи. И затова ще ги поканя да се включат в нашия разговор. 9880565, уважаеми зрители. Включете се, кажете ни какво мислите, как да помогнем на Максим. Познавате ли подобни истории? И какво знаете за тях? Може пък някой от вас пък да е чувал за някакъв вид лечение и да ни го каже сега. Кой знае, чудесата не свършват, никога не свършват. Значи вие не сте опитвали всичко? Всичко съм опитал. Всичко, което съм чул, съм опитал. Отворен съм към всичко и се надявам от някъде да излезе бялата лястовица. А за това, което съм предприел сега, виждам резултати. Познавам хора, които отидоха, върнаха се и знам как бяха преди и как са сега. Добре. Нашите лекари не се ли запознават с тези случаи? Вместо да ви казват, или здравната ни система, вместо да ви казва, не, това няма да помогне. Не приказвахме преди малко за отношението, извинете, че ви прекъснах, за отношението на лекаря към пациента. Да. Докато ние като тия в болницата сме пациент номер еди кой си, все ще е така. Аз сега открих една нова болница, където като отида не съм пациент номер еди кой си, а съм Максим. Там се чувствам страхотно. Чудесно. Това е много важно. Да. Добър ден! Еми, добър ден. Това ми е телефона, нека Максим да ми пропади. Оставили сте си телефона? Моля? Оставили сте си телефона на оператор? Не съм го оставал. Вижте от кой телефон се обажда, или ако искате, напишете го, нека да ми се обади. Смятам, че мога да му помогна, съответно, ако реши, ще има желание. А как да ви се обади? На кой телефон? Ако не ви е така притеснено, кажете ни го в ефира, аз ще запиша. 0871-005 и да търсим вашето име? Георги Кръстев. Георги. Добре. Добре, благодаря ви, Георги. Благодаря ви. Това беше важно, че се включихте в разговора и имате идея как бихте могъл да помогнете. После ще ви дам телефона. Така, вярвате ли в съдбата? Ами тя съдбата ме е докарала до тук. До тия помощни средства, които ползвам. В добрата съдба не вярвам все още. Искам нещо да се случи. Но в лошата съдба вярвам, защото само лоши неща ми се случват за сега. Но тя е една съдбата. И ту добро, ту лошо. Ами доброто се не заобикаля, значи. Аз съм подготвила един въпрос към Силва Дончева след това. За съдбата и защо се раждаме на този свят. Да си платим сметката от минал живот. Да се развием духовно за нашето развитие. Или, не знам, записала съм си го, ще я запитам, но според мен е да се облагородим. Това е смисъл. Всяко препятствие, всяка беда ни прави по-силни. Както казва Ниче, всичко, което не ме убива, ме прави по-силен. Добър ден! Ало, добър ден! Ало? Да, да. Искам да кажа, че от 30 години нашата здравна система
е на принципа имаш пари, живееш, нямаш пари, умираш. Това е системата в България. И ако човек има пари, то не колко да е пари, а много пари, ще оцелее. Затова ето и вашият събеседник, който се чуди от къде намери. Знаете, на времето, когато ходеше човек в болница, може да стои година, две, колкото е необходимо, за да излекува своята болест или поредица от болести. А сега те взимат в болницата за, по направление за около седмица, две или там най-много колкото е направлението. И може да си почти умрел, обаче ти списват. Обаче ако имаш пари, примерно една пачка, ставаш на това 20, а не на 100, на това 300, на това 5, как се случи? И оставаш. Това е системата. Ето да речем е Токуда болница. За да влезеш там в тази болница Токуда, трябва да дадеш дарение доброволно, зависимост от болестта. Само за да влезеш, примерно, ако някаква болест има като неговата, примерно дарението е 20 000 лева. За други пък дарението е 1000 лева. Всеки трябва да прави някакво доброволно дарение, обаче това направление, което му е дадено от лекарката и от лекара, изобщо не, за тях нищо не струва. Така че и там болницата Токуда и всичките такива болници са на принципа този. Аз бих посъветвал вашия събеседник да отиде в манастира Свети Мина. Аз много вярвам този светец, Свети Мина. Винаги ми е помагал. Не знам за другите хора. Но да отиде в манастира, знаете къде е той в Обрадовци, да преспи там седмица, две, колкото трябва, да се моли усърдно на Господ и на Свети Мина. И може би ще му помогне. Но трябва да се моли с вяра, а не тези да отбие номера. Чисто и просто отива и се моли на Свети Мина да му помогне. Ако не му помогне Свети Мина, да помогне за този, който вярва в този светец, там трябва да отиде да се моли. Иначе няма спасение. Ние сме някакви времени хора тук на този свят. И днеска ние има утре, ние за какво сме се родили, ние не знаеме. И въобще до кога ще живеем, пак не знаеме. Всичко е от Господ решено. Той за раждането никой не те пита. Искаш ли да се будиш, да се родиш здрав или богат, или пък такъв друг, или пък така нататък. Никой не те пита, че си просто се раждаш някъде си и започваш да живееш. И не трябва да се плашиш от тия трудности, трябва да се отдоляваш, това е Господ. Пълно съм съгласна с вас, вярата. Дори бих ви казал, че важно е в кого вярва. Ако вярвате в Дева Мария, помолете се. Въобще вярваш човек ли сте? Вярвате ли в Бог? Вярващ човек съм, ходя в въпросния манастир на Свети Мина в Обрадовци. Съгласен сте с нашия Съгласен съм с вашия зрител, че да. Трябва там, да... като отида, се чувствам добре. Спокоен. Къде? Свети Мина. Аз ходя там, да. Аз живея там горе-долу в района. Прекрасно. Познато ми е мястото. Малко е далеко, ама справям се. Отивам до там. Разбира се, че вярата е много важно нещо, но все пак има моменти, ситуации, състояния, които само вярата не е достатъчна, за да ни възвърне достойния живот. И не случайно има приказка «Помогни си сам, за да ти помогне и Бог». В случая Макси точно това се опитва да направи. Той вярата е има и той никой не е губил вярата си. Значи да повярваш в метода, който смяташ, че ще ти помогне. Разбира се, тоест, това е на 50% от твоето оздравяване. Да, това е да така, както и да повярваш на и на лекаря. Да, който ще ликува за това. Не просто седиш къщи и казваш да, вярвам, да, Господ. Да. Нали, разбира се, че вярата трябва да има своя адресат. А вярвате ли... Всъщност, вие го казахте в началото. Няма защо да ви питам в доброто, в хората, в тяхната добрина. Иначе не бихме правили това предаване. Разбира се, преди всичко сме хора. Да. И както вие така споменахте, не съм до Макси и тези, които сме до него, не сме, защото е сам, защото е зле, защото... Просто защото той е човек и той е много стойностен човек. Той раздава толкова много светлина и толкова е отворен към хората, въпреки всичко, което е преживял и въпреки това, че е сам. Човеците като него трябва да бъдат подкрепяни. Защото ги има много. Много добри хора, които просто никой не ги... Да, но и никой не ги забелязва. Не е нужно да крещим. Живеем в такова общество, в което колкото повече крещиш, колкото повече се показваш, колкото повече демонстрираш някаква съпричастност, дейност, доброволчество, нали, толкова повече на теб ти се обръща внимание и съответно
всички други, които просто са добри и правят добро, защото са хора и учат на човещина, те са някъде изтикани в дъното. Не знам вие на какво мнение сте, но... Също съм си задавала този въпрос. Защо хората, които са агресивни, които са напористи, които повече успяват за себе си да допринесат, а другите, които работят за другите, себе си оставят на заден план. Времето ни изтече. Мисля, че ще се виждаме пак. Вашата съдба, специално Макси, наистина ме развълнува. Предполагам, че и вас, уважаеми зрители, записахте си, може би, някои от вас координатите на банковата сметка. Всеки да помогне, кой с каквото може, дори и с господин Георги, който се обади. Може би просто има да каже добри думи. Това също помага. И тогава не се чувстваме сами. Тогава емпатията и само и солидарността се задвижват като могъща сила. Благодаря ви, че бяхте мои гости. И ние благодарим. И че ни се доверихте. Разбира се.